Според мен е страшна тъпотия някой като почне да прави клипове в реакция на някой хейтър. В смисъл, примерно, ето какво каза, ето този човек за мен и съответно ето моята реакция. И това, което е казано е булшит, защото бла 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 бла. За мен е тъпо, защото един вид като правиш това, все едно признаваш, нали, невербално го казваш, пука ми за мнението на този човек, съответно изпитвам нужда да го адресирам, изпитвам нужда така да вложа от времето и енергията си, за да отговоря на това нещо. Това, което ще забележиш, поне така аз го забелязвам, че хората, които са най-високо в която да е сфера, те не обръщат внимание на някакви, така се каже, дребни риби, които, нали, говорят по техен адрес. По-добре е да гледаш ти какво правиш и да се стремиш да правиш каквото да си се хванал, да го правиш максимално добре, вместо, нали, да хипиш енергията си за някакъв такъв булшит, или пък още по-лошо да хейтваш други хора, за да привличаш, нали, внимание към себе си. Това за мен е доста жалкарско и просто нещо, което се споделя.